LG GM310 е музикално ориентиран слайдер, който е с доста интересна визия. Може би не всички ще харесат златистата рамка, но изглежда, че този цвят ще е отличителен белег на музикалната серия на производителя. Екранът е 2,2 инчов с QVGA резолюция и поддръжка на 262 000 цвята. Той остава сравнително използваем и при пряка слънчева светлина, а на сянка картината е приятна. Най-големият проблем в дизайна на LG GM310 са чувствителните на допир навигационни бутони. Налага се ту да натискаш, ту да докосваш, защото центъра на D-пада и двете функционални копчета са стандартни хардуерни и изискват сравнително силен натиск. С клавиатурата и останалите бутони не срещнахме проблеми, но и тук има място за подобрение. Интерфейсът на LG GM310 е малко муден, но предлага нужните на обикновения потребител екстри, като удобен телефонен указател, календар с доста опции и прилични възможности за писане на SMS и MMS. Липсват му автоматичните настройки за имейл, а браузърът става за работа с по-прости страници. За щастие, плеерът е доста добър и предлага много опции за филтриране на песните по изпълнител, албум, жанр, както и Music Tea и Mix and Match. Тези две странно звучащи опции сортират музиката ви в плейлисти, които да отговарят на вашето моментно състояние. За да работят предварително, трябва да прекарате песните си през компютърен софтуер, който разпознава темпото и настроението им. Самият плеер се управлява лесно, показва сравнително големи обложки и има разнообразни опции за еквалайзера. Bobcat Mobile, Dolby Mobile, LG, като можете да зададете и собствени настройки. Бяхме много неприятно изненадани от FM радиото на LG GM310. Първо, то не поддържа RDS. И второ, не можете да го слушате в минимизиран вариант. Качеството на звука е много добро. В слушалките той е малко остър, но с чудесна сила и бас. Говорителят обаче е слабичък и дразнещ, ако се усили до край. За съжаление, 3 мегапикселовата камера прави ужасни снимки и видео. Качеството на звука по време на разговор също е посредствено. Батерията обаче е доста подходяща за слушане на музика, като с едно зареждане би трябвало да ви осигурява до 60 часа непрекъснато свирене. Като цяло, на пазара има доста по-добри музикални слайдери от LG GM310. Най-големите му недостатъци са неудобното управление, слабата камера и FM радиото без RDS. Тези неща развалят иначе доброто впечатление, което прави приятния плеер и добрия звук при слушане на музика. Ако искате да научите за добрите алтернативи на GM310, както и за много други телефони, посетете phonearena.bg.